от фермата за аспержи да ви представя част от нашите листни зеленчуци. Това е различните видове манголд. Имаме и от жълтия. И това тук са нашите спаначени листа, така наречения спанак. Ето какво представлява спаначените листа. Тук по-нататък виждате какви големи растения са. Манголда. Имаме различни цветове. Ето един малко по-червен. Ето там навсякъде, по принцип, когато ги сях, идеята ми беше, защото, както знаете, ние ги правим на връзка и правим микс от кел, затова е хубаво да има близо, като почнеш връзката да правиш, от белия, от червения, от жълтия, тук там е. Ето това пак е спанака, такъв е хубав и имаме от него доста дълго време. Ако няма студове, януари, февруари, защото той все пак е навън. И когато паднат повече от минус 7-8 градуса, просто не оцелява. Благодаря.